Здравейте, аз съм Никол Матес и искам да бъда вашата кметица. Не съм типичен кариерен политик. Ангажирам се политически, защото моето мото е да действам, вместо да се оплаквам. Аз съм като вас, от тук, израснала съм тук в Айхах, прекарала съм много часове в скаутската кола, на езерото Радесдорфер и в гимназията Дойч Херен. Аз съм човек, който знае какво е да започнеш с малко и колко трудно е да трябва да дадеш всичко от себе си, за да се получи нещо. Моите родители направиха това за мен и аз искам да го направя за всички, за един Айхах, който включва всички и не оставя никого назад. Знам какво вълнува хората в Айхах. Наемите и допълнителните разходи се покачват, достъпното жилище е оскъдно. Семействата трябва да работят повече, родителите са претоварени. Центърът на града става по-горещ. Търговията на дребно и гастрономията се борят, а възрастните хора се страхуват да не останат сами. И въпреки това имаме толкова много потенциал. Имаме зелената зона край Пар с нашата градска градина, която предпазва града от наводнения и е място за срещи на млади и стари. Имаме Сандепот, който не е само културен център, но също така предлага пространство за сдружения, отдих наблизо и може би и за алтернативни форми на жилище. Имаме красив, оживен център на града, в който почти нищо не остава празно за дълго. Имаме идеите и имаме компетентността. Не само в администрацията, а навсякъде, във всяко семейство, всяко предприятие, всяко сдружение. Добрата политика трябва първо да изслуша, преди да вземе решение. Работя в администрацията от 15 години, знам как се случват нещата и как могат да се случват по-добре. Като майка знам, че семейният календар е най-трудният коалиционен договор. А когато една майка вече не знае как да продължи, тя има нужда от мрежа и от град, който помага, мисли за перспективите на семействата и ги държи на фокус. Не само с думи, а и с действия. С места в детските градини, с достъпни жилища, с градски площад като място за срещи и игри, всекидневната на нашия град. Искам град, който не пита колко струва това, а каква е стойността му за нас и на къде искаме да вървим. Добрата политика не само управлява. Добрата политика трябва да има и мечти, и визия. Виждам градски площад, на който децата могат да играят и лудуват, без родителите да се страхуват. Градски площад с дървета, водни атракции, фонтани, места за сядане и игра, пейки за почивка, шезлонги, маси, бирена градина и магазини, които изнасят щандовете си навън. Малко Италия в Айхах. Един достъпен за всички градски площад, на който всеки е добре дошъл и може да се задържи, който е прохладен и предлага сянка. Един център, в който хората се срещат и остават, вместо само да минават покрай него. Имаме нужда от повече пространства, повече места за сдружения, инициативи, хора с малък бюджет, за млади хора, за младежи. Трябва да преосмислим пространствата. Малки къщи, съжителство на повече поколения. Имаме нужда от смесени ползвания. Както при помукъл майстор Едер, да работиш на приземния етаж, а да живееш на първия етаж. Това би помогнало на много занаятчи и млади предприемачи. Не искам политика, която разделя. Искам такава, която обединява. Предизвикателствата стават все по-големи. Градът разполага с все по-малко пари. Затова са нужни иновативни решения и креативни умове. Хора, които строят мостове, които правят нещата възможни. Всички гледни точки трябва да бъдат чути, за да се разработят най-добрите решения за нашия Айхах. Политиката се прави от и с хората. Ние не сме просто близо до хората, ние сме самите хора. Хората, които оформят Айхах. Искам да бъда кмет, който слуша преди да вземе решение, която не само говори, а и действа. Която не само управлява, а и развива. Не може, трябва да бъде последното изречение, а не първото. Айхах никога не е имал жена кмет. Според мен, за настоящите предизвикателства е нужна жена начело. Не може да е случайност, че изборите са на 8 март се провеждат, защото 8 март е Международният ден на жената. За нашия град ни трябва ръководство, което включва всички и мисли за всички. Включително тези с малък бюджет и онези, които не се забелязват, защото не викат на висок глас. Тези, които всеки ден се ангажират, остават на заден план и са невидими. Клаус Хаберман е оставил своя отпечатък върху Айхах. С визия, със съдържание,
Айхах е в добра форма, това е оживен град с невероятно голяма културна сцена и много активни клубове и инициативи. Град с невероятен потенциал. Не бива да рискуваме това и трябва да продължим оттам, откъдето сме спрели, с нови идеи и нов дух. За нашия Айхах. Да започваме. Със сърце и ум. Искате да предприемете действия вместо да се оплаквате? Тогава се присъедини към моя екип. Присъедини се към екипа Сърце и разум. Сърце и разум.